Здравейте! На 50-я влог има нещо за марката на Гарниер, само ще има тук. Ето така. Мицеларната вода. Първо отклащайте и тлъщкайте и тъкайте нещо. Ето и тази. Но краката вече тук. Има тук, защото просто намерите. Първо хлапайте, после схлакщайте. И са много хубаво да имат днес. Още търкай. Тък. Искате нещо на мицеларната вода на Гарниер? Има ли нещо повече? Траскайте. Имате много хубаво и чкашвайте с кошницата. Първо отлапвайте и после изслагайте. Искате нещо, да имате нещо? Има ли нещо мицеларната вода? Добре, Мицеларната вода на Гарниер е вече нов по-голям и нов мицеларен вода. На 51-я влог и ще ви очакваме ви. Аз ще ви очакваме ви и не забравяйте, защото мицеларната вода и не забравяйте да се абонирате.